Отдавна, много отдавна, на света нямало нито животни, нито птици. Нямало ги още морето и сушата, слънцето и луната. Целият свят тънел в мрак. Съществувал само Бог. Той живеел високо, високо в небето. И това, което виждал отгоре, никак не му харесвал. И тогава Бог решил да сътвори света. Най-напред направил земята и небето. Ала земята изглеждала студена и пуста, защото още никой не живеел на нея. Отвсякъде я обгръщал непрогледен мрак. И рекал тогава Бог: да бъде светлина! И цялата земя се обляла в светлина. Тогава Бог отделил светлината от тъмнината и нарекал светлината ден, а тъмнината нощ. После Бог създал небето. Починал си. А на третия ден събрал всичката вода на едно място и я нарекал море. Сушата, която ограждала водата, нарекал земя. И Бог видял, че това е хубаво. На четвъртия ден създал небесното светило и го нарекал слънце. Създал го да краси деня и да топли земята. А за да не бъде нощта много страшна, създал луната и звездите. Настъпил петия ден, а на земята все още било тихо. И Бог рекал: нека в морето да плуват риби, а в небето да летят птици. И навсякъде по водата заплували малки и големи риби, а в небето полетяли всякакви птици. И видял Бог, че и това, което е създал, е добро. Настъпила нощ. Дошло утрото на шестия ден. Тогава Бог създал всички останали животни. И цялата земя, озарена от прекрасното слънце на деня, намерила своя покой и отдих през нощта. И видял Бог, че всичко, което е направил досега, е хубаво. Птици се носили в небето, морето било пълно с малки и големи риби, нощем на небето светели луната и звездите, а денем изгрявало ясното слънце. Най-накрая Бог решил: ще създам човек по мой образ и подобие, да господства над морските риби, над небесните птици и над цялата земя. И тогава създал мъжа. Вдъхнал му живот и го нарекал Адам. Адам харесвал всичко, което Бог сътворил, и много, много го обичал. Минало време и Адам забелязал, че всички животни живеели по две, а той е сам. И казал за това на Бог. През нощта, докато Адам спял, Бог взел едно от ребрата му и направил от него жена. Нарекал я Ева. Адам и Ева много се обичали и си помагали.
но от всичко най-много обичали своя Създател. Когато светът бил вече готов, Бог рекал: нека всички животни и хора да имат деца. Техните деца също да имат деца. Пълнете земята. Давам ви всякакви треви и всякакви дървета. Техните плодове ще ви бъдат храна. Бог създал света за 6 дни, а седмия определил за почивка на себе си и на хората. В този ден те мислят за своя Създател и му благодарят за всичко, което е сторил за тях. Адам и Ева били много щастливи и постоянно славили своя Създател. Те живеели в прекрасна градина, наречена Рай. През нея течели бистри реки, растели дървета с прекрасни плодове, а из въздуха се носили птичи песни. Един ден Бог рекал: чуйте ме, Адаме, и ти, Ево. Разрешавам ви да ядете от плодовете на всяко дърво, с изключение на онова, което се намира в средата на градината. Ако изядете дори само един плод от него, ще умрете. Двамата обещали да изпълнят заръката и никога не приближавали към дървото. Веднъж Ева се разхождала сама из градината и чула, че някой я вика. Тя се огледала и видяла зад себе си змия. Истина ли е, че Бог не дава да ядете от плодовете на никое дърво в рая? Можем да ядем от плодовете на всички дървета. Само плодовете на това дърво, дето е посред рая, Бог ни забрани да ядем. Иначе ще умрем. Не, няма да умрете. Но Бог знае, че в деня, в който вкусите от тях, вие ще станете като Него. Ще знаете толкова много, колкото и Той. Ева съвсем се объркала. Щом змията си отишла, тя огледала внимателно плодовете на забраненото дърво. Те изглеждали прекрасни. Тогава откъснала един плод и го изяла. Той бил толкова вкусен, че Ева решила да даде и на Адам да опита. Плодът се харесал и на него. Адаме, задето си послушал гласа на жена си и си ял плодове от дървото, за което ти заповядах, не яш от него, изгонвам ви и двамата от рая и забранявам да се връщате в него. Адам и Ева станали родители на всички хора по земята. Те имали двама сина, Каин и Авел, а по-късно им се родил и трети. Нарекли го Сиф.